Здравейте, фенове на Игра на тронове. Аз съм Стоян и това е моят анализ на епизод 2 от 8 сезон на сагата. За тези, които не са гледали епизода, внимавайте, анализът е пълен със спойлери. Нека да започнем с края на първия епизод. В самия край на епизода, Джейми пристига в Уинтерфел и среща своят поглед с чакащия го Бран. Самият край на епизода загатва едно изключително кулминационно събитие, което допреди няколко сезона може би е било абсолютно немислимо за осъществяване. Това събитие се състои в пристигането на кралеубиеца в Зимен хребет. Джейм пристига на място, в което са събрани всички негови кръвни врагове, а именно Денерис Таргериан, Санса Старк, Джон Сноу, Джора Мормон, Лиана Мормон, рицарите от долината, както и много други. С това пристигане на Джейми в Уинтерфел, продуцентите ни показват, че всичко в този сериал е в движение и че дори най-неприятният и негативен персонаж е в състояние да се промени към по-добро. В абсолютно първата сцена Денерис Таргериан посреща с изключително неприязъм и отвращение Джейми. За нея той е враг, който олицетворява погромът над нейния род. А именно, тъй като той е един от факторите за успешния бунт на Робърт и естествено за отнемането на трона на нейния род. Тя вижда в него своят най-яростен враг и не крие това естествено по време на неговото посрещане. За нея той е изменник, клетвопрестъпник, унищожител на родове. От своя страна господарката на Зимен хребет, а именно Санса Старк, се застъпва за това твърдение, тъй като независимо от нейната наивност в предни сезони, тя вече е загърбила своите стари порядки и своят стар начин на мислене, почерпила е опит от Котрето и Церсей и е наясно, че точно този човек, а именно Джейми Ланистър, не е възможно да идва в Зимен хребет абсолютно сам и без някаква скрита цел, която може би била продуктивна от Церсей. Вероятно става дума за заговор от страна на Церсей, чрез който тя се стреми да убие Джон, Денерис или Санса и по този начин да елиминира един или всички от враговете си. В същата сцена обаче става ясно, че напукна увещанията на Тирион от първия епизод на 8 сезон, Церсей остава вярна на себе си и няма да изпрати войска, както и не изпраща войска, като в същото време ще бъде готова за унищожаването на обединените родове, тъй като при нея пристига 20 000 мечоносеца от Есос, готови да убиват за нея. С това се показва нейният продължаващ копнеж и стремеж да унищожи всички свои врагове чрез всевъзможни заговори, игри, схеми и постигайки това, тя жертва подкрепата на своят брат и възлюбен. Тирион очевидно, независимо от своят интелект, има слабост към своите роднини и бива изключително ловко надхитрен от сестра си, а именно, че бебето, което чака, ще послужи като основание тя да спази обещанието си и да помогне в битката за зората. Съдбата на Джейми при неговото пристъпване в голямата зала на Уинтерфел изглежда предрешена, но за него активно се застъпва на първо място Тирион, който бива скастрен от Денерис и след това Бриен от Тарт, която доказва чрез своите думи, че точно Джейми се е променил и не е този човек, който е бил. Използва техни минали случки, като на първо място казва, че е дал клетва пред Кейтлин Старк, въоръжил я е, дал я валериански меч и е изпратил да търси дъщерите на Кейтлин, с цел естествено да ги опази и да ги върне на майка им. Също така заявява, че той я е спасил от изнасилване, за което е заплатил с своята десница. Включването на Тирион отново поражда съмнения в неговата лоялност към Денерис. Ето защо имаме една мини сцена, при която Денерис отново се колебае в лоялността на Тирион. Според мен това е свързано с пророчеството, което и предсказа Куейт във втори сезон, че ще изпита 3 предателства. И може би смята, че третото предателство ще бъде точно от Тирион. На следващо място трябва да се отбележи, че след 7 сезона успяваме да видим отново Бран и Джейм в една сцена. Джейм решава да посети Бран в Божият лес, но и по този начин да му се извини за това, което е извършил спрямо него. Бран от своя страна все пак
по време на посрещането на Джейми решава да не разкрива тайната и истината за това как е загубил своите крака, тъй като е наясно на първо място, че Джейми ще загуби на момента своята глава и от друга страна е наясно, че Джейми е изключително опитен пълководец, макар и еднорък, и в същото време носи меч от валерианска стомана, който ще бъде в изключителна помощ при битката с мъртвите. Джейми в сцената пред Божият лес е изключително гузен за своите действия, извинява се на Бран и очаква може би от Бран гняв, неприязъм и всякакъв вид негативни чувства. Но от своя страна Брандън Старк, тъй като вече знаем, че той не е Брандън Старк, не изпитва никакви чувства. Той знае, че ако Джейми Ланистър не го беше бутнал от кулата, Брандън Старк нямаше да се превърне в тройката Врана и в същото време, ако Джейми Ланистър не беше бутнал Брандън Старк от кулата, Джейми Ланистър нямаше да се превърне в този човек, който е днес. А всичко се случва, за да може Кралят на нощта да бъде победен, поне по мое мнение. Следващата сцена, която ще разгледам, е сцената между Бриен и Джейми. Джейми в своя стремеж да покаже лоялността си, това, че спазва обещанията си, желая да се включи в предните редици на битката, като загърва своята гордост и име и заявява на Бриен, че е готов да се бие под нейна команда. В това си действие самият той показва, че наистина вече не е онзи горделив златен лъв, който е бил в предни сезони и е лоялен към клетвата си, дадена пред родовете, събрали се да бранят севера, а именно да се бие срещу мъртвите. Това е изключително важен момент, тъй като по фланга се събират вече два валериански меча с два опитни мечоносци, които естествено ще са в състояние да посекат немалко бродници, а както знаем, падне ли бял бродник, падат и възродените от него. На следващото място ще разгледаме конфронтацията между Санса и Денерис. Денерис желая да изясни взаимоотношенията си с Санса, тъй като усеща явно непокорство от нейна страна. Денерис естествено е кралицата, но Санса активно със своите действия показва, че тя е господарка на Зимен хребет в сянка и поставя въпроса за севера в самия разговор, независимо, че Джон Сноу е гаранта на севера, а не тя. По този начин тя ясно показва, че дърпа конците и управлява замъка, както и земите. Денерис се опитва да пречупи волята на Санса и ясно й показва, че няма да толерира подобно нейно неподчинение, а именно приемането на Джейми Ланистър в замъка без взимането на мнението на Денерис. В средата на разговора става въпрос за любовта на Денерис към Джон. Денерис все пак може би осъзнава, че трябва да приеме някакъв по-мек подход в отношенията си с Санса и се опитва да спечели нейното уважение чрез разговори и близки взаимоотношения. Но Санса активно показва, че е наясно с завуалираните действия, тъй като все пак е обучена не от някой друг, а от Котрето и от Серсей. И ето защо на момента поставя въпроса за севера, тъй като тя е на мнение, че тя и Джон са го извоювали със собствените си ръце, което от своя страна вече стъписва веднага Денерис. В края на разговора Денерис поставя ръката си върху тази на Санса, в знак на това, че се разбират, но Санса е наясно с опита за манипулация и на момента поставя въпроса за севера и че той трябва да е независим. Но тук идва въпросът, че Санса не знае, че Джон е Таргериан и ако той седна на трона, не е наясно, че всички кралства ще са техни. Следващия момент, който ще разгледам от епизода е пристигането на Теон Грейджой. Неговото пристигане носи информация за евентуалната възможност за изтегляне на войските на севера на Железните острови, при условие, че Яра Грейджой успее да ги спечели обратно, което от своя страна пък дава възможност за бъдещи планове при евентуално поражение в Зимен хребет. В същото време тук имаме една изключително емоционална сцена между Теон и Санса, тъй като Теон е нейният спасител. И Санса е наясно, че ако не беше Теон, тя нямаше да е там, където се намира в момента. Следващото, което мога да кажа е, че Теон от своя страна желая да се реваншира, заради това, че преди известно време завзе замъка за своят баща и предаде Старките, като се включи в битката за Зората. По принцип знаем, че Теон е доста добър и отличен стрелец. Нищо, че е сериозно усъкатен от Рамзи Болтън.
Следващото, което виждаме е пристигането на Берик Дондерион, Ед и Тормунд в Зимен хребет. Това е един изключително важен момент в епизода и изцяло в сезона. Успешното изпреварване на бродниците дава предимство на Джон и неговата организация на отбраната. Джон е наясно, че те идват и ето защо започва изключително активна подготовка. Събирането му с Ед и Берик в същото време поставя възможност за събиране на всички персонажи, които са били свързани с битките по Вала и отвъд Вала, предишния сезон, както и в по-ранни сезони. По-късно, все пак, виждаме така нареченият реюнион между Сам, Ед и Джон Сноу, където тук вече виждаме и дух. Тук продуцентите правят препратка може би към това, че вече Зимен хребет е нощния страж и че точно тези четиримата ще имат основна роля в битката за зората и в цялата война. На следващо място виждаме сцената с изготвянето на бойния план. В сцената се установява естествено от Брандън Старк, че Найт Кинг, т.е. кралят на нощта, трябва да е тяхната основна цел, защото той държи всички пешаци. След толкова много сезони установяваме в крайна сметка кой е крайната цел на кралят на нощта. А това е именно Брандън Старк или a.k.a. Трелката Врана. Бран показва, че е белязан от краля на нощта и че кралят на нощта знае къде се намира и че идва за него. Целта му вече е разкрита. Изтриването на всякаква история за света, за всички хора, за всички постижения, за всички неща. Бран от своя страна иска да бъде използван като стръв, иска да бъде примамката за кралят на нощта, но смятам, че персонажите не са наясно с абсолютно всички способности на кралят на нощта и не се знае дали самият крал на нощта няма да заложи капана. Тук имаме сцена между Тирион и Денерис, при която Тирион желая от своя страна да е в битката, да бъде на бойниците. Но Денерис му отказва, тъй като го смята за прекалено ценен и че е прекалено интелигентен, за да излиза на бойното поле и да се бие. Става въпрос също така и как ще бъде спрян кралят на нощта. Поставя се въпроса за драконите, дали драконият огън би го спрял, но Бран, въз основа на своите гледания и видения, казва, че до момента никой не е пробвал, чрез което може би се поставя въпросителната дали доста по-горещият и мощен огън на фона на обикновения би бил в състояние да унищожи кралят на нощта. На следващото място виждаме посвещаването в рицарство на Бриен от Тарт от сър Джейми. Рицарството, принадлежащо на Бриен, е въпрос, който е бил засяган многократно в сезоните до момента. Неведнъж тя е бъркана с рицар поради огромните си размери и нейното умение да върти меча. В сцената става ясно, че не е необходимо крал или кралица, за да бъде посветена в рицарство и че е възможно и жена да бъде посветена в рицарство. Джейми с цел да продължава да изкупува греховете си и да покаже своята признателност и лоялност към Бриен, успешно я посвещава в рицар. Това е една кулминационна според мен точка в тяхната сюжетна линия и тяхната история, тъй като самата им сюжетна линия е минала през изключително много перипетии и вече тук става ясно, че и двамата се уважават и подкрепят безрезервно. Ето защо Бриен го защити по време на посрещането му в Зимен хребет. И ето защо Джейми я посвети от своя страна в рицарство. Това е за мен един достоен завършек на многосезонното изграждане на тяхната история. Следващото, което виждаме е сцената с Лиана Мормон и предаването на Хартсбейн на Джора Мормон. Сцената с Лиана Мормон е ясна препратка на първо място към смелостта на рода Мормон, а както знаем от книгите, всички в този род са бойци и войни, от мъжете до жените. И на второ място препратка към Лиана Старк. Всички знаем, че Лиана Мормон е кръстена на Лиана Старк. Ето защо трябва да ни бъде ясно, че Лиана Старк е била като Ария Старк. Нито се е увличала по рокли, нито по балове, нито е искала да пее песни и да е придворна дама. Тя, както и малката Лиана Мормон, е била боец по душа и това се продължава от тази препратка. Светъщ елемент е предаването на меча на Сам в ръцете на Джора. Сам е наясно, че не може да бъде полезен на никого с него, ето защо го дава на опитен мечоносец, който е в състояние да извлече максимална полза от него. Тук имаме вече и друга препратка, предаването на меча от бащата на Джора Мормон, само че на Джон Сноу в първи сезон
и важността на този акт спасил живота на Джон неведнъж и най-вече в битката в Хартхолм. С този меч от валерианска стомана, заедно с тези на Бриен, Джейми и Джон, армията на живите си осигурява сериозно предимство в своя авангард, тъй като, както знаем, валерианската стомана е неподвластна на ледените оръжия на бродниците и убива както пешаци, така и самите бродници. На следващо място ще разгледам, може би, най-кулминационният момент от целия епизод. Разкриването на истинската идентичност на Джон Сноу, че всъщност той е Егон Таргериен. Денерис посещава Джон в криптата на Старките, моменти преди за започването на самата битка, и забелязва, че Джон е застанал не пред статуята на баща си Нед Старк, а пред статуята на уж леля си Лиана Старк. Денерис сякаш предусеща някаква шокираща развръзка. Като след споделянето на това, че Джон е Егон Таргериен, тя е стъписана и вътрешно бива раздирана от съмнение. Целият нейн свят е рухнал пред нея. Всички нейни мечти, всички нейни надежди и всички неща, за които се е борила през последните години, тъй като е осъзнала, че тя не е наследникът на Железния трон. Сценарият от своя страна ни предоставя възможност да видим нейната реакция в следващия епизод и в следващите епизоди и най-вече в настоящата битка спрямо тази новина. Тъй като според мен има опасност въз основа на това тя да се противопостави на Джон при изпълнение на определени бойни команди, която е във връзка с плана за отбрана. Може би атака на драконите, а може би ще видим и неподчинение на дотраките или на неопетнените. В края на сезона виждаме пристигането вече на бродниците пред портите на Уинтерфел. Това според мен е абсолютната кулминация на сезона. След многобройните натрупвания на персонажи и кулминация на различни сюжетни линии, сценаристите просто избухват в този момент. Естествено, сцената е в самия край на епизода за предизвикане търпение, напрежение и желание епизода да не спира. Странното което е, че не виждаме кралят на нощта. Може би поради различни причини. Вероятно той е на самостоятелна мисия с мъртвия Визирион. А вече знаем коя е тази мисия. Да унищожи триоката Врана, който всъщност е Брандан Старк. Тук ще бъде изключително интересно, тъй като има множество възможни развръзки. Може да видим битка в небето между дракони. Може да видим битка 1 на 1 между Джон и Краля на нощта. Тъй като Джон все пак планира да примами в капан Краля на нощта, не е изключено от своя страна и изобщо да не видим Кралят на нощта, тъй като е възможно той да е поел с дракона си към други части на континента. Както знаем, той също е зеленозрящ и има способностите на триоката Врана, ако не и по-големи способности. Ето защо според мен не е изключено да е потеглил към важни точки на континента, които да унищожи и така да увеличи армията си, за да изключи възможността за подкрепление от други родове, които да се присъединят към каузата на Джон Сноу и по този начин да ги прибави към многохилядната си армия.